Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Ето вижте нагледно какви заглавия се появяват в македонските медии. Един от влиятелните електронни сайтове. Няма дори въпросителен знак. Няма нещо, което да обозначава съмнение. България налага блокада на Македония за преговори с Европейския съюз. Вечер. Това е македонското електронно издание Вечер. Разбира се, официално няма оповестено такава българска позиция, но в текста се казва, че от много достоверни източници на българската дипломация отвътре са получили такава информация. Възможен ли е стратегически компромис в историческата комисия между София и Скопие? Сега по тази тема мой гост е доцент Стефан Дечев, историк. Добре дошли. Добре дошли на вас и на слушателите и на зрителите на Телевизия Европа. Сега вие чухте професор Георгиев, какви изводи правите от казаното от него и заявената позиция или намерение за позиция, която ще отстоява македонската част в комисията? По някакъв по-различен начин на практика бяха повторени позиции, които отстоява македонската страна по време на предишните срещи на смесената комисия, а именно да се види защо Гоце Делчев е важен за България, защо е важен за Македония, какъв е възгледа на българската историография, какъв е възгледа на македонската историография. И това, което той определи, спомена и е известно в историография като мултиперспективност, да съществуват и от тук нататък два, макар и разминаващи се, но паралелни исторически разказа, български и македонски. В случая беше споменато с оглед на идентичността на Гоце Делчев, но очевидно, ако го наложим върху цялата история, става въпрос за българска и македонска гледна точка към множество и най-различни личности, събития, процеси и така нататък. Това няма да бъде прието от официална София? Като имаме предвид оповестените досега възгледи на членовете на българската страна от комисията, като имаме предвид така наречената рамкова позиция на българското правителство, гласувана с голямо мнозинство и от българския парламент, очевидно е, че нямаме никакво предвижване нито от страна на София, нито от страна на Скопие към някакво приближаване на двете позиции. Тогава има ли въобще все още някаква точица като отправна позиция да започне изграждане на стратегически компромис? Аз в момента не виждам до толкова, доколкото очевидно е, че българската страна настоява най-вече за една регионална и географска македонска идентичност от края на 19 и началото на 20 век. Това го каза Наум Кайчев в едно това, интервю. което дава наскоро в едно интервю, и което не е нещо ново. Нали? Това ние го знаем много отдавна. Докато от македонска страна все още господства един исторически разказ, който етнизира миналото, включително вътрешната организация и Гоце Делчев в македонски смисъл, такъв какъвто и както се изгражда македонската идентичност в годините след Втората световна война, или да речем постепенните натрупвания, които се случват след края на Първата световна война. И в този смисъл мисля, че има едно чувствително разминаване. Очевидно е също така, че имаме
едно упорство и от страна на София, и от страна на Скопие, упорство от страна на така закостенели ретроградни историографии и на двете места, които отказват да се разделят с старите представи, защото, вижте, нека да не се лъжем, един експертен поглед и от българска, и от македонска страна би могъл да реши проблемите, но когато говорим за експертен поглед, говорим за една наистина научна и така снабдена с съвременна методология на хуманитарните и социалните науки историография, която би могла да приближи двете страни и двете позиции. Как? Дайте формулата. Ами вижте, аз да речем миналата година, преди около една година в портал Култура публикувах една много дълга статия за политическия македонизъм и политиката на България към Македония. Ставаше въпрос за онова, което представлява политическия македонизъм в края на 19 и началото на 20 век и което много ясно може да бъде откроено както в рамките на вътрешната организация, така дори и в едно от крилата на Върховния комитет, това на Христо Станишев, Антон Страшимиров, с приближаващ се към тях и Пейо Яворов, което от гледна точка на това, което Драги Георгиев спомена за мултиперспективност, наистина би могло да се разглежда от една страна. Там много ясно беше казано, че на този етап македонската интелигенция, както през втората половина на 19 и началото на 20 век, преминава през един етап, където все още държи на своята българска идентичност. В същото време обаче за Македония започва да се говори като за отечество. Идеята за автономия получава така много ясно, силно изразена политическа идентичност. Има една книга на Бушнакова, мисля, че се казва "Разделата с Македония". Тя се спира точно върху този период, тезата автономна Македония и какво означава това. Да, аз пак ви казвам, това миналия септември в електронното издание портал Култура публикувах много дълга статия, която сега в момента не мога всичките аргументи, които са изложени там, да повторя, но това общо взето беше моята позиция и трябва да ви кажа, че до сега аз не съм срещал нито едно възражение, нито от български, нито от македонски историк за това, което се поддържаше там и което се разминава с позицията и на българската страна в комисията, и на македонската страна в комисията. Но и мисля, че под някаква форма събираше тази статия, публикувана в портал Култура, и българската и македонската гледна точка. Българската гледна точка, че имаме все още доминация на българската идентичност сред ръководителите на организацията, и македонската гледна точка, че този политически сепаратизъм и идеята за автономия може да се разглежда и като предтеча на бъдещата македонска държавност. Нека да преведем това, което ни казвате, на езика, на който аз го разбирам. Това, което ни казвате, означава, че понятието мултиперспективност и това модерно разбиране за историография трябваше да предхождат сключването на този договор за приятелство и въобще да не бъде залагано съставянето на такава комисия. Решението на този спор трябваше да бъде изцяло политическо, защото е насочено към бъдещето, а комисия, каквато идея, не трябваше да проистича и да бъде залепвана като функция от договора. Защото сега стигаме до парадокс. Елемент от договора взривява самия договор. Ами не е имало кой да го обясни, предполагам, и на премиера Бойко Борисов, и на външния министър Екатерина Захариева, защото както в България, така и в Македония, в повечето случаи държавниците, разбира се, имат представи за история толкова, колкото са научили в училище. Някои, разбира се интересуват повече и са по-добре запознати. Това личи и от интервютата, които се дават, но
популярната представа и това, което господства в българските и в македонските медии, са два общо взето добре позиционирани разказа, които защитават една българска и една македонска гледна точка. И когато в тази комисия е поставена под натиск, защото нека не се лъжем, това не е комисия, която върши в момента експертна работа. Естествено. Това е, за мен не съществува. Въпреки, че и от едната и от другата страна има така усилия да се играе експертната роля, но в крайна сметка това е една политическа комисия, произлязла от политически договор. То това е проблема. Те не трябваше да го правят така. Между другото, откъсна ми се езика да го говоря това нещо. Грубата грешка беше в структурирането и подреждането като причинно-следствена връзка, комисия, договор и комисия. Иначе само по себе си това не е странно, че един национален разказ се позиционира от сегашната перспектива, гледа на миналите събития. Аз да дам един пример, примерно с българския разказ за 19 век. Имаме селски въстания, примерно в северо-западна България, които не са инспирирани от някаква национална идея в модерен смисъл, а по-скоро можем да намерим религиозни мотиви или икономически мотиви, но в нашия разказ те присъстват като част от някаква брънка, която води до модерната българска държавност. Или, примерно, да вземем четите на Филип Тотю и на Панайот Хитов, които са вдъхновени от идеята на добродетелната дружина за южнославянска сръбско-българска държава с сръбски крал начело, или пък четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа, която е вдъхновена пък от идеите на тайния български централен комитет за турско-българска дуалистична държава по примера на Австро-Унгария. Значи, в нашия исторически разказ ние ги възприемаме като борба за освобождението на България. Тези детайли, но които са съвсем така добре известна историческа конкретика, те отсъстват. И ето и в този смисъл, идеята за автономия в София се възприема по един начин, а в Скопие се възприема по друг начин. Абсолютно, и от тук тръгва различния наратив. А идеята за, примерно, българска държавност като отделна самостоятелна държава се появява по-късно. В смисъл, в края на 60-те години все още я няма, защото най-малкото поне се смята за нереалистична. Добре, в тая ситуация какво може да се направи? Според вас. Примерно, научна фантастика ли, ако си представим, че в един момент комисията, която така или иначе е опряла до задънена улица, и това е обяснимо с всички проистичащи или извършени обстоятелства и случили се факти, много говорихме за тях, но в един момент на най-високо политическо решение, персонално, персонифицирано като отговорности, проблема да се реши на ниво премиери Борисов, Зоран Заев. Не знам доколко ще бъде здраво едно такова решение и дали няма да има само временен характер, тъй като вие виждате, че и от двете страни на границата имаме от една страна опозиционното ДПМНЕ в Скопие непрекъснато оказва ако не е със скрита подкрепа на СДСМ, между другото, защото такъв митинг на ДПМНЕ е в подкрепа и втвърдява позицията на Зоран Заев. Той ще каже: какво искате от мене, вижте, ще ме свалят. От друга страна, добре известно ви е, че в рамките на правителствената коалиция сега има един от коалиционните партньори. Общо взето можем да кажем, че така да се каже, монополизирал темата за Македония. И което и да било действие. В България? В България имам предвид. Боже, да. Това е другата трагедия. Така че в този смисъл възможностите за маневриране са много така ограничени. Но аз и друг път съм го казвал в същото това студио, че
не може да се стигне... Така или иначе комисията вече е създадена и ми се струва, че няма защо да умуваме тя трябва ли да съществува или не трябва да съществува. Така или иначе в Македония се казаха неща през последните 3 години, които не са били казвани в предходните десетилетия. Макар и не в централните български медии, но в медии се появиха някои така по-различни гъвкави гледни точки. Друг е въпросът доколко са споделени от професионалната колегия, от нейното мнозинство. Да не говорим вече за членовете на българската страна от комисията, но мисля, че единствено отварянето на дебата, както професионален, така и медиен в София и в Скопие, може да доведе до някакво размразяване. Виждате ли наченки на дебат? Има взаимен обстрел между София и Скопие. Това е така. Още повече, че мисля, че нямаме и достатъчно подготвени хора в медиите да го водят, тъй като почти всяко появяване на български историк, а най-често това е български историк от комисията, започва с въпрос на журналиста към историка, кога най-после македонците ще признаят, че. Нали? И общо взето на това ниво се води дебата, което е така контрапродуктивно, разбира се. И тепърва ще видим точно колко е контрапродуктивно, но преди да видим това, ще видите новините, след които продължаваме разговор. Телевизия Европа, свободна зона. Продължаваме анализа, който водим в интервюто с доцент Стефан Дечев. Срещата ни е продиктувана от предстоящи събития и решения, които трябва да се вземат. Особено важно от страна на българското правителство, официално при това, за позицията ни по въпроса дали да бъде давано съгласие за определяне на дата за начало на преговори на Северна Македония за членство в Европейския съюз или не. В този контекст една много интересна подробност. Сред 27-те страни членки на Европейския съюз, всички останали 26 стоят на страната на това, че Република Северна Македония трябва да получи дата и да започне преговори. В този смисъл, колко ще натежат пред Европейския съюз българските червени линии? Трудно ми е да кажа, но общо взето позицията, която се отстоява в рамковата позиция на българското правителство, гласувана от парламента, е нещо, което трудно се разбира в Европа, трудно се превежда, а от гледна точка на професионалните историци в Европа, те отдавна са наясно с динамичния характер на идентичностите и трудно бихме могли да ги убедим, че картината в България и в Македония се различава от това, което е характерно за други места на Европа. Нещо, което примерно не говори на масовия българин, на масовия македонец достатъчно много, но в науката, история, както и в хуманитарните и социалните науки, много дълго време от много дълго време присъства понятието национална индиферентност, например. Нещо, което трябва тепърва да бъде обяснявано на обществата в двете страни, но сред експертите това е много така известно и изключително популярно, както и понятието, примерно, за множествена идентичност. Напълно легитимно научно понятие, което ни дава възможност
да обясним много неща, свързани с миналото. Не случайно в първата част на разговора ви казах, че на мястото на политическите решения, политическите позиции и на романтичната българска и романтичната македонска историография трябва да се приложи един професионален, експертен, наистина исторически научен подход, който присъства и в съвременните хуманитарни и социални науки. Една интердисциплинарност, която ще даде отговори на всички въпроси и ще приближи българската и македонската страна. Но за това е необходимо да се извърви дълъг път. Това според мен в краткосрочна перспектива не може да стане. Българската и македонската историография съвсем не са най-авангардните в Европа и затова и не могат да се справят с тази ситуация. Има нещо, което опира по особен начин до вътрешна политика, най-вече у нас. Свидетели сме на един продължаващ повече от 2 месеца уличен натиск за оставка на правителството на Бойко Борисов. Друг е въпросът какво стои за този натиск като мотиви, какъв е профила и исканията на протестиращите от гледна точка на въпроса отвъд развръзката, ако има такава развръзка според техните искания. Но тук ще заложа още един въпрос, проистичащ от тази вътрешно-политическа ситуация. Бойко Борисов като премиер стартира процеса на извеждане на България като ключов фактор в региона на Балканите, когато по време на нашето председателство на Европейския съюз изведе като приоритет темата за разширяването на Европейския съюз към Западните Балкани. Бойко Борисов беше премиера, подписал този договор, въпреки грешката и асиметрията заложена в него. Това означава, че той носи цялата отговорности и досегашни позитиви от отношения. Сега, нещата върват към срив. Но какво можем да кажем? Ако да речем правителството падне по някакви причини, поради бламиране на кворума в парламента, ето днес ДПС също не се регистрира, макар че те са си осигурили кворум, но някакви други причини. Служебно правителство, назначено от президента Румен Радев, който Румен Радев, впрочем, застана твърдо, ако не и да инициира червени линии, каква политика би водило по темата Македония? Тази политическа криза, която продължава вече повече от 2 месеца, се разиграва от една страна като уличен натиск спрямо правителството, от друга страна като конфликт между президента Румен Радев и премиера Бойко Борисов, но тя няма толкова пряко отношение към темата за Македония, точно поради това, което вие споменахте, че в немалка степен самите червени линии бяха резултат от една среща, която се проведе между комисията, президента Румен Радев и ГЕРБ, неговите коалиционни партньори, основно ВМРО, както и основната опозиционна политическа сила БСП. Така че в тази рамкова позиция е резултат от постигнат консенсус между всички тези политически сили. Тоест, единствено тук може да има някакви въпросителни каква конкретно би била политиката на една така подчертаваща се като силно проевропейска политическа сила, като извън парламентарната Демократична България, но тя все още няма, бидейки извън парламентарна политическа сила, няма тази политическа тежест, с която да повлияе. Макар че, ако си спомняте, веднага след рамковата позиция на българското правителство от октомври миналата година се появи една декларация на интелектуалци и общественици. Щях да го кажа.
където има много хора от Демократична България, които са против. Поне аз си червените спомням, линии. че Радан Кънев и Стефан Тафров бяха сред подписалите този документ. Всъщност това не е и неизвестно в Скопие, но тъй като така либералните политически сили и по-ясно изразените проевропейски политически тенденции в България не присъстваха толкова силно в българския парламент до сега, затова те и не залагат на тях, но тези позиции се виждат в Скопие и те са много ясно различени и са, мисля, че и включително и в някои публикации бяха споменати от наблюдателите в Скопие. Това, което очертавате в момента, всъщност е полето на един практически тотален националистически консенсус или национален, но в зоната на по-скоро романтичната устаряла представа, което за България означава циментиране около тези червени линии и на практика невъзможност за мобилност. Просто не знам как до декември би могла да настъпи някаква чувствителна промяна в българската или в македонската позиция. Така. До декември обаче, да речем, се случи така, че имаме друго правителство. То пак ще бъде обвързано с тези червени линии. Да, рамковата позиция, разбира се, ще тежи на едно служебно правителство. Вън от всяко съмнение. Още повече, че то няма, така или иначе, няма така... не е в позицията да взима решение с дългосрочна перспектива. А по отношение на преговорите с Македония, мисля, че би могло да бъдат разглеждани в такъв етап. Така че от една страна мисля, че служебно българско правителство би се въздържало да взима ключови решения. А от друга страна, мисля, че служебно българско правителство и всяко едно отлагане или забавене на преговорите е добре дошло за македонската страна, която очевидно, че желае така нещата да се разположат във времето, преговорите да текат по-бавно и българския натиск да бъде колкото се може по-слаб. За да текат, макар и бавно преговорите, те трябва да започнат. Според вас ще започнат ли? Ами това, в което всъщност в последните дни казаха и български историци, и македонски историци, е, че среща е планирана за края на септември, началото на октомври. Тя трябва да бъде в Скопие. Друг е въпросът, че да, края на септември, началото на октомври в Скопие ще бъде проведена такава среща, на която българската позиция, тя може да бъде говорена 2 дни, може да бъде говорена и 2 минути, но нейната основа ще бъде това, което Наум Кайчев заяви ония ден по една от големите телевизии, което вие споменахте. Гоце Делчев е с регионална, географска, македонска идентичност и национална българска идентичност. Докато от македонска страна ще бъде казано, че да, има документи, в които той споменава това, но той се бори за Македония, говори за македонски народ, за македонци, за македонка и е един от темелите на македонската държавност. И това нещо ще се повтаря 2 дни. Предполагам, че няма да се отиде към някаква средна линия. Общо взето, ако и двете така историографи или и двете групи застанат на позициите на динамичния характер на идентичностите, на множествените идентичности, на различните перспективи, от които може да се погледне. Няма признаци, че са готови това да направят. Това го няма сега като... Да, нито е страшно Гоце Делчев да бъде възприеман като някакво начало на бъдеща македонска държавност, нито е страшно това, че македонската интелигенция края на 19 и началото на 20 век се е мислила като българска, всички онези, които са около организацията. Това нито означава, че тя завинаги трябва да бъде такава. Ясно, но сега няма никакви признаци, че имат нагласата да работят на тази основа.
Да, няма такива политически изявления, още повече, че аз съм историк, смея да кажа професионалист, и когато премиера на Република Македония Зоран Заев казва добронамерено, нали, нека отворим архивите, аз знам, че проблема не е решен и той съществува между българската и македонската страна, между София и Скопие. Този проблем съществува досега не поради липса на архиви, а поради състоянието, в което се намират двете историографии, че са изградили два твърди национални разказа, български и македонски, които не могат да се срещнат, защото всъщност не са изградени на истинските научни позиции и на достиженията и на историографията, и на социалните, и на хуманитарните науки. Това е големия проблем. Това е проблем, който не само не може да се реши за кратко време, но той за неопределено дълго време предстои да бъде решаван, ако изобщо започне да бъде решаван. Свидетели сме на едно рядко срещано разминаване между историческото и политическото време, с което разполагаме. Да не се окаже така, че историческото време изяжда политическото и прави така, че политическият диалог се оказва блокиран заради историографиите. Да, всъщност в договора се говори в един член и 2 алинеи за тази комисия, а всичко останало просто не се работи по него и това вече трета година. Нали, основното, фокуса, общественото внимание и в Македония, и в България, когато стане въпрос за българо-македонски отношения, е най-вече върху историческата комисия. Освен това, тъй като е ясно, че формулировките за историята са формулировки, които са наложени през 2017 година от българската страна, те са наложени не от гледна точка на съвременната историография и достиженията на съвременната историография, са наложени от гледна точка на едно старо романтично разбиране за историята и за четене на изворите, в което ние отваряме, тук пише така, македонците приемат и с това приключваме, които са били доста наивни очаквания. Ама македонците са знаели, че са наивни и сигурно много добре са знаели като насрещна страна от договора, че имат съответните аргументи срещу тази наивност. Да, разбира се. Аз не случайно го споменах, сега ще го кажа още веднъж. Македонските историци четат историческите извори, те виждат, че възрожденците, или както те ги наричат преродбениците, се самоидентифицират като българи, но в същото време виждат, че те търсят някакво представяне в общобългарския литературен език на местните македонски говори. И заставайки от днешна перспектива, разглеждат тази употреба на местните македонски говори през 19-то столетие като начало на това, което днес вече те възприемат като македонски литературен език. Както и когато се разглежда дейността на вътрешната организация на Гоце Делчев и неговите съратници, от българската перспектива тя се разглежда като дейност на българи, на македонска интелигенция, по това време с българско съзнание, част от културното пространство на българската екзархия, но за македонската историография идеята за автономия, този създаването, усещането на организацията за един отделен, самостоятелен политически субект, който в някои моменти се противопоставя и на Белград, и на Атина, и на София, от днешната тяхна перспектива това се разглежда като предтеча на бъдещата македонска държавност. И не можем да кажем, че едната или другата, всъщност това имаше предвид Драги Георгиев, като говореше за мултиперспективност, но струва ми се, че към тази мултиперспективност трябва да има едно отваряне и от българска, и от македонска страна. Всъщност, реално погледнато, много пъти и македонски политици и македонски историци казват, а всъщност и наши историци и наши политици, България да признае сегашните реалности, Македония да признае миналото, но това остават само като добри пожелания. Виждате, че в реалността това не се случва и се оказва, че е изключително трудно да се случи. Някак си усещането за дънена улица би трябвало едновременно с това да крие и решение.
И както преди месеци, поради забавяне и пак така безсмислено въртене на място в работата на комисията, бяхме свидетели на едно доста така приповдигнато изказване от страна на Бойко Борисов, който каза, че така критичен беше към работата на комисията, но каза, че в крайна сметка той с Заев ще тръгнат към взимането на решение. Все си мисля, че сега спокойно могат да използват историческата комисия като пешкир, да го кажа възможно най-нежно, да обяснат задънената улица с историците и да тръгнат към политическо решение, колкото и нетрайно да е то, защото въпрос е да се отпуши процес. Ами вижте, аз мисля, че и във вашето предаване това беше казано преди месеци и в македонски медии, особено от господин Владо Бучковски, от Денко Малески, от Любомир Фръчковски, че само и единствено на историците няма как да бъде оставена. Защото историците се намират под натиска на двете професионални колеги. И това, между другото, съвсем не е така нещо, което ние трябва да игнорираме. Вие знаете, че историка трябва да стане доктор, доцент, пък професор и той зависи от вота на неговите собствени колеги, независимо дали става въпрос за неговата институция или за други институции. Но това е една професионална среда. Още повече ние не говорим за някаква многомилионни държави, а говорим за 7 милионна България и Македония, което е още по-малко. И тук има много и колегиални, и родови фактори, и исторически гилдии, които са намесени в България и в Македония. Пак таткото какво е написал, дядото какво е написал. Сега трябва да се откажем от това, което таткото или дядото са написали. И това са фактори, които също затормозяват този процес на преговори. Те не бива да бъдат подценявани и игнорирани. Благодаря ви за този разговор. Доцент Стефан Дечев беше наш гост. Направихме анализ на българо-македонските отношения и на чутото от Драги Георгиев. Сега към новините.